asociación criminal, intento de homicidio, tráfico de drogas, extorsión. Son acusaciones contra los detenidos, casi 2 centenares de personas. Мръсен живот, мръсни пари, всичко се плаща, плащаш ли си? Цената е ясна, крачим по ръба, граница тясна, пазиш ли си гърба? Мръсен живот, мръсни мечти, тук или падаш, или летиш. Играта е гадна, на штрек винаги, поклон за годините минали. С времето станах различен, не гонех блескави връзки, като човек нетипичен. Гледах да имам контрол над рискове улици, кътчета мръсни. Видях лъжността прави хората празни, опасни. Предателство най-боли от хората, които чувствал си братски. Всеки за кеша влиза в грях, всичко да рухне, да стане на прах. Това, че си паднал, те прави корав. Спортувай, тренирай, да си здрав. Видях лъжността прави хората празни, опасни. Предателство най-боли от хората, които наричат те брат ми. Мръсен живот, мръсни пари, всичко се плаща, плащаш ли си? Цената е ясна, крачим по ръба, граница тясна, пазиш ли си гърба? Мръсен живот, мръсни мечти, тук или падаш, или летиш. Играта е гадна, на штрек винаги, поклон за годините минали. Мръсни сделки, схеми, панелки, пликчета, елки, нощни престрелки. Звъни, в опасност си ти, прескача огради, момчето лети. Адреса е чист, чист съм и аз. Куки тарашат до близкия час. Поздрави на тия, дето са на бексаунд. Сега ще ви го кажа, ма на бекграунд. Macroredada en Italia contra la mafia siciliana. Hay casi 200 detenidos. Las autoridades han querido... Говорене български оператор.